Доброто с първите за деня новини по света и у нас. От полунощ влезе в сила разширен списък на хората, които могат да влязат на територията на България от Великобритания. Освен българските граждани, постоянно пребиваващи у нас медицински работници, доставчици на лекарства, инвеститори, сезонни работници, както и официални лица, ще могат да пристигнат в страната, като за тях е задължителна 10-дневна карантина. Заповедта на министъра на здравеопазването е в допълнение на забраната, с която границите на страната бяха затворени за всички, които пристигат от Обединеното кралство, след като там беше установен нов щам на коронавируса. За българските граждани, които са блокирани във Великобритания заради затварянето на границите с Франция, е поискан транзитен коридор. На работно съвещание на правителството вчера беше решено до края на месец януари да останат в сила мерките, свързани с ограниченията за пристигащите от острова. Ден по-рано да се окаже, че този вирус не е това, за което се говори. Веднага ще освободиме, ние сме направили до 31 януари, за да се предпазим от това, че през ден или през два променяме заповеди. Може някои от българите, които идват да се сърдят за карантината, да им е тежко, но те идват от Лондон, където е забранено движение. Така че ние само ги молиме да не заразат, ако, не дай Боже, някой е преносител на вируса, да си останат 10 дни под карантина. Полицейски патрули довеждат, стоварват, връщат се или минават транзитно, заминават. Да не се струпват на КПП-тата. 1277 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 4304 PCR теста. Положителни са над 29,7% от направените тестове и излекувани са 2908 души. Общо 6287 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 523 в интензивни отделения. 156 души са починали през последното денонощие. Най-много са новозаразените в градовете София, 181 Пловдив, 166 и Варна с 96 души. Мутиралият COVID-19 не е извън контрол и може да бъде овладян. Това заявиха от Световната здравна организация. Въпреки това, все повече държави затварят границите си за пристигащи от Великобритания. Мутиралият щам е засечен и в други държави, но се предполага, че е най-широко разпространен на острова. Днес и Испания ще се присъедини към 40-те държави, забранили достъпа до територията си за пристигащи оттам. В Китай вече са направени над 1 милион вакцинации и това прави китайският препарат безопасен и ефективен, твърдят китайските власти. В САЩ заболелите вече са над 18 милиона, а избраният за президент Джо Байден беше вакциниран с препарата Pfizer-BioNTech. Мисля, че си струва да отбележа, че това е голяма надежда. Правя го, за да покажа на хората, че трябва да бъдат готови, когато вакцинирането вече е възможно. Няма от какво да се притеснявате. Очаквам и втората доза. Това се отнася и за Джил, която беше вакцинирана по-рано днес. Едно е вакцината да се появи в болницата. Съвсем друго от флакона през иглата в ръката. Има милиони хора, които ще се нуждаят от нея. Работещите на първа линия, на първо място. Но искам да ви благодаря за всичко, което правите. И сега доказателство за това, че по Коледа се случват чудеса. Руският президент Владимир Путин участва в тренировката по хокей на 9-годишния Дмитрий Ащепков. Двамата поиграха на пързалката на червения площад, поговориха и след това се снимаха. Срещата е част от благотворителна инициатива. Желаещите изпращат трите си желания и те се изпълняват през месеците декември, януари и февруари. Към момента са осъществени 7950 съкровени мечти, сред тях пътувания, компютри, спортна екипировка. А у нас правителството ще разгледа на редовното си заседание стратегията за хората с увреждания. По данни на Евростат от 2017 година 19% от българите обявяват наличието на здравословни проблеми, което затруднява обществената им активност. Всеки пети българин над 16 годишна възраст има дълготрайно физическо увреждане. Същевременно статистиката показва, че България е сред
първите три страни с най-малък брой хора с трайни увреждания в работоспособна възраст. Близо 45% от българите над 65 годишна възраст имат трайни увреждания. Статистиката при над 75 годишните показва, че 6 от 10 души имат подобни проблеми. В стратегията на правителството са формулирани 7 приоритета. Сред тях осигуряване на достъпна среда и образование, както и осигуряване на заетост в подходящи за хората с увреждания условия. И за някои ограничения по пътищата днес. От 10 до 17 часа движението между 63-я и 90-я км на автомагистрала Тракия в посока Бургас ще бъде в едната лента поради освежаване на пътната маркировка. Движението се осъществява по активната лента и се регулира с пътни знаци и светлинна уредба. И отново на автомагистрала Тракия карайте внимателно между 386-я и 407-я км в двете посоки. Там се почистват шахти.